Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Майнкрафт да разгледаме. Както сте видяли от заглавието на днешният епизод, ще се подготвяме за Коледа, като ще украсим тази невероятна къща. Изглежда готино отвън, но отвътре е напълно гола и се нуждае от коледна украса. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега да се заемаме с украсата по тази къща. О, приятел, ти не си поканен, съжалявам. Стой отвън. Така както казах, в къщата няма почти нищо и ние трябва да се погрижим за нейната украса. За хората, които влизат в къщата, ето тук ще наредя коледни шапчици, който желая да си вземе по една. Като тази коледна шапка може да бъде направена по следният начин. С бяла вълна и червена. Освен това и разполагаме с зелена, която обаче на мен не ми допада много. Не знаем защо не работи въртенето на предметите. Като поради тази причина си мисля да сложа ето тук тази камина. Опаля! Като можем да довършим и шкафовете от тази страна, за да стои симетрично. Нагоре може да доискараме комина ето така. И стана наистина сладичко, плюс че вътре дървата са уникални. Това стои много яко. Може и ето така. О, what? Чакай, защо? Това нещо бъгва, не ми харесва. А, ето така. Ще го довършим. Добре, ще преработим къщата доста, но е важното да стане яко. Оп, ето тук също мога да добавя. Можем да направим и ето такива. На това близалка ли му се казваше, как му се казваше, не знам. Имаме малка количка, която е нещо като подаръче. И мога да я оставя на масата, все едно детето си е играло с нея. Имаме и най-различни подаръци, които обаче мисля да запазя за потелхата, която ще бъде отвън. Тъй като няма мини елхичка за вътре и ще трябва да направя едно малко по-голямо дърво. А сега можем да започнем да редим някакви лампички. Ето така. Абе! Те вместо да светят, те затъмняват, хора! На мен ли така ми се струва или е наистина? What? Окей. Странно. Тук имаме други украски. Чакайте сега да видим как ще станат. Има и ъгови. Оооо! Мале, това е много яко. А, какво цъкнах? Мога да слагам неща в чорапките? Това е брутално. Макар и модовете да не разполагат с много предмети, мисля, че са доста якички. Така, нека тук всичко бъде в синьо. Като разбира се, насам не е нужда да слагам, тъй като това си е просто коридор. Ето така, само в основните стаи да ги украсим. Опаля. Така. Какво да оставим в чорапките? Имаме различни коледни сладки. Нека оставим тях. Опаля. Ето така, и който иска може да дойде да си вземе. Имаме малко сладко теди меченце, което ще поставим до камината. Имаме и ето такива мънички, които са много сладички. Реално те са декоративни, обаче не могат да се ядат. Имаме и ето такива, които могат да ги наредя отстрани по стените. Тук обаче не мога заради това. Имаме и различни цветове коледни топчици, които ще ги наредя по масата. Ето така, опаля. Готово. Нещо, което не ми допада. Твърде е светло. Дори когато навън е тъмно, вътре пак е светло, а аз не виждам да има толкова светлини. Вижте, махам това и пак е светло. Може би нещо яркостта ми? Добре. Така е една идея по-яко. А, то реално лампичките светят и затова става толкова светло вътре. Аха, разбирам.
Постарали са се хората. Ами, това е стаята, която направих. Както казах, няма толкова различни предмети и това е малък проблем. Но пък тези, които има, са доста хубавки. Сега нека излезем отвън и да направим една голяма елха. О, не, за жалост вали дъжд. Нека го спрем. И първото нещо, което ще добавя, е ето този прекрасен снежен човек. О, той пък застава на тази страна, така ли? Добре, ще бъде поставен ето тук. Може да го видите, наистина е направен много сладичък. Отвън пък можем да направим едно такова по-голямо. Опаля, чакайте. Всъщност така влиза в къщата обаче. Да сложим ето така над входната врата. И сега вместо да правя ново дърво, ще преобразя едно от тези като елха. Като да речем, нека направим ето това. Имаме си специални листа, които са с играчки по тях. Въпреки, че ние ще добавим още играчки. Опаля, опаля. Всъщност не пречи да пробваме дори да направим едно ето такова. И друго просто да го украсим, за да видим кое ще стане по-добре. Защото това колко виждам и така няма да стане зле. Да, ха-ха! Да не забравим, че трябва да има и коледни подаръци по телхата. Ето така. Мисля, че има още цветове. Дам, разбира се. Опаля. Колкото искате може да си добавите. Плюс, че светят, което е яко. Можем да си добавим и окраса по елхата. Ето така. Като за ръбчетата ще използваме специалните. Ето тези. Опа. Винаги трябва да се целя в десния ъгъл. Не знам защо така са го направили. Стана супер. Нагоре пък може да използваме друг цвят. Да речем жълто. Ох, защо така се плясна? Абе, ей! Хопаля. И накрая какъв да бъде цвета? Ха, лилав, защо не? Това вече започва да ме бесява. Абе, ей! Все едно наистина си украсява масел хата. Толкова некадърно се слагат. Добре. И накрая идва време за звезда. Ууу, добре. Харесва ми. Мога ли да я врата обаче на другата страна? Да. Ето така е по-добре. Определено. Следващото нещо, което можем да добавим са коледните играчки. Опа, ето така. Въпреки, че тези не са кой знае колко добри. И може би биха били по-добър избор, ако дървото не си напричаше на лха. Но тъй като мен не ме бива в правенето, използваме такова дърво. Сега, нека се опитаме да преобразим ето това като елха, като няма да му сменям листата. Нека започнем отново с тези, като това ще ме беси. Добре, направихме го, но ще използваме тази звезда този път. И другите играчки, като обаче ще трябва да ги редя ето така, за да стане по-красиво. Те реално трябва да висят тези, а другите се поставят просто и така. Опала. Да, определено май това дърво ще стане по-яко. Не знам. Може да напишете долу в коментарите дърво 1 или дърво 2 ви харесва повече. Нека обаче първо го довършим. И точно за накрая ще имаме от 4-те страни по различен цвят. Нека го направим нощ и да видим. Всъщност не. Това ми допада повече. Честно казано, бих зарязал и двете, за да си гушна снежния човек. Ами, направихме си стаята коледна и се надявам да ви хареса как се получи. Както казах в началото, направил съм ревю на по-големите коледни модове и затова сега разглеждам тези двата.
които реално са много мънички, но предметите си заслужават да бъдат видяни. Надявам се ревюто да ви е харесало, ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона и да оставите по един коментар. Също така може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!